Притчи 23. Когато седнеш да ядеш с началник, прегледай добре какво има пред тебе. Постави ограничения на гърлото си, ако си лаком. Не пожелавай вкусните му ястия, защото те са примамливи гозби. Не се старай да придобиеш богатство. Изостави тази си мисъл. Устремиш ли към него очите си, вече го няма. Защото наистина богатството си прави крила, както орел, който лети към небето. Не яж хляба на онзи, който има лошо око, нито пожелавай вкусните му ястия, защото каквито са мислите в душата му, такъв е и той. Казва ти, яж и пий, но сърцето му не е с тебе. Залъка, който си изял, ще повърнеш и ще изгубиш добрите си думи. Не говори на безумния, защото той ще презре разумността на думите ти. Не премествай стари межди, нито влизай в нивите на сирачетата, защото изкупителят им е мощен. Той ще защити делото им против тебе. Предай сърцето си на поука и ушите си към думи на знание. Да не ти се свиди да наказваш детето, защото ако и да го биеш с пръчка, няма да умре. Ти, като го биеш с пръчката, ще избавиш душата му от ада. Сине мой, ако сърцето ти бъде мъдро, то и на моето сърце ще е драго. Да, сърцето ми ще се радва, когато устните ти изговарят правото. Сърцето ти да не завижда на грешните, а да пребъдва в страх от Господа цял ден, защото наистина има бъдеще и надеждата ти няма да закине. Ти, сине мой, слушай и бъди мъдър и оправяй сърцето си в пътя. Не бъди между онези, които се напиват с вино, между невъздържани хора, които преяждат с месо, защото пияницата и чревоугодникът ще осиромашеят и сънливостта ще облече човека с дрипи. Слушай баща си, който те е родил, и не презирай майка си, когато остарее. Купувай истината и не я продавай, също и мъдростта, поуката и разума. Бащата на праведния ще се радва много и който ражда мъдър син, ще има радост от него. И така, нека се веселят твоят баща и твоят